Здравейте, аз се казвам Никол от Social Media Marketing Pro и в този видеоклип ще ви покажа как може да промените името на вашата Facebook страница, така че останете до края. Това е моята Facebook страница, трябва да отидете на About, там където е инфото на страницата. Тук където е името на страницата, отдясно има един бутон, кликате на него. Тук е полето, което трябва да въведете новото име. Новото име трябва да е близко до старото, защото иначе Facebook няма да ви позволи да го смените. Трябва да представлява вашия бранд, вашата страница. Ако не го представлява, просто Facebook няма да позволи промяната. Когато промените името и натиснете бутона, т.е. направите заявка към Facebook, има период от 7 дни, в който самия Facebook изпраща известие на всички фенове на Facebook страницата, за да ги предупреди, че името е друго. Ако голяма част от тях направят някакъв репорт и кажат на Facebook, че това име е подвеждащо, Facebook няма да промени вашата Facebook страница. Така че на 7-я ден проверете страницата, ако е променена, всичко е супер, ако не е променена, трябва да мислите някакъв нов вариант. Ако този видеоклип ви е полезен, харесайте го, споделете го с приятел. Разбира се, не забравяйте да се абонирате за този YouTube канал. Всеки вторник, сряда и четвъртък ще има по едно ново видеоклипче. Това е всичко от мен, Николай, до следващия път.